Свещеници,
Божий,
Amen.
Душе наша.
Господня да уповает Израил на Господа. Yeah.
Oh.
Затова те ще получат царство на славата и венец на красотата от ръката на Господа. Защото Той ще ги закриви с десницата и ще ги защити с вищата. Той ще вземе със все оръжие своята ревност и ще въоръжи тварите за отмъщение на враговете. Ще обличе за броня правдата и ще си наложи за шлемденици приятният съд. Ще вземе за неповедим щит светоста, строгия си гняв ще изости като меч и светът ще се ополчи с него против безумците. Ще захвъркат праволужни светлавични стрели. И от облаците като от силно опънат лък ще полетят в луната. И като от каменометно оръдие с ярост ще се изсипе град. Ще възнегодува против тях морската вода и реките с тирето ще ги издарят. Ще възстане против тях духът на силата и ще ги разнесе като вихър. Тъй беззаконието ще опустоши цялата земя и злодеянието ще катурне престолите на силните. Затова слушайте, царе, и разберете, научете се съдии от земните краища. Внимавайте вие, които владеете множествата и които се гордеете пред народите. От Господа ви е дадена властта и силата от Вишния. Thank you.
Oh,
Исус ти говори далече, и милости, милости буди владико гресек наши, и помилуй ни. Милости Бой, человеку любец Бог и си, и Тебе славу усилаем Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Нашия Богородица и Преснодеви Марии, силою честнаго и животворящого Христа, предстата си честних небесних сил безплотних, молитвами честнаго славного пророка, предтечи и крестителя Йоанна, святих славних и всехвалних апостол, святих славних и доброповедних мучеников, преподобних и благодостих отец наших, и живо святих отец наших и вселенских великих учителей и святителей Василия Великого, Григория Богослова и Йоанна Златоустого, и живо святих отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского чудотворца, и живо святих отец наших равноапостольных славяно-болгарских просветителей Методия и Кирилла, и святих учеников их Климента и Наума Охридских чудотворцев, Сави Горазда и Ангелария, святого благоверного царя Бориса Михаила Покрестителя Болгарского, преподобного и богоносного отца нашего Иоанна Пустинножителя, Рилского чудотворца, и живо святих отец наших Илариона, епископа Меглинского, Евтимия Патриарха Терновского и Софрония епископа Врачанского, преподобних и богоносних отец наших Гаврила Лесновского и Акима Усоговского, Прокора Пшинского, Теодосия Терновского, Дмитрия Васарбовского и Паисия Келендарского, святих славних и доброповедных мучеников Георгия Победоносца и Дмитрия Мироточивого, святих мучеников Георгия Николая Георгия и Константина Софийских, святих и праведных Боготец и Акима и Яни, и святих мучеников батакских, их же и память завершает, и всех святих Твоих благоприятно сотвори молитву нашу. Аминь. Даруй нам оставление прегрешений наших, покри нас кровом крыло Твое. Святого врага и собостата. Помири нашу жизнь, Господи, помилуй нас, и мир Твой, и спаси души наша, яко благи челове коробе. Богородице,
така ти си наситили. Сам благослови хлеб си, а пшеницо, вино и рей, и умножи я по светен храме се, сен благограде се, благодари се и во всемире Твое, и вкушаващи от них верни освети. И ако Ти си благословен, освещай и всячесте, Христе Боже наш, и Тебе слава усилай, Отцове, значалник Твоим Отце, и все светим и благим и животворящим Твоим Духом, нині и присно и во веки веков. Oh,
Господа си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. На добрата високо преосвещение ще има никон. Свети и Божи, свети и крепи, свети безмъртни милани. Свети и Божи, свети и крепи, свети безмъртни милани. Свети и Божи, свети и крепи, свети безмъртни милани. Слава на Исус Христос, Святия Дух, сега и всяко и до веки веков. Амин. Пред Света Троица, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, води прости беззаконията ни. Свети и посвети и изцели немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всяко и до веки веков. Амин. Отче наш, който си на небеса, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но ни избави от лукавия. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нине и престол и во веки веков. Святаго воено царя Бориса,
и живо святих отца нашего Климента, архиепископа Обрийского и чудотворца, преподобного и богоносного отца нашего Иоанна, пустожителя Рилского и чудотворца, святаго апостола Евангелия Поповского, след Възкресението на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Това е онзи свещен миг, в който Исус Христос изведе Своите ученици от Йерусалим. Минаха през всички места на Христовите страдания, за да отидат на Елеонската планина, където в славата си Господ Исус Христос пред погледа на Своите апостоли се възнесе, за да седне отдясно на Бога Отца. Празнуваме и святата памет на светите баташки мъченици. Дивни Божи угодници, за чието святи многострадални души сме убедени, че са разнесени при престола Божий, там, където са душите на закланите за вярата. Там пред престола Божиите непрестанно се молят за нас. Нека в благодата на тези светли празници и ние да отправим молитвен взор към светите баташки мъченици и да ги молим за тяхното небесно застъпничество, за благоденствие, мир, здраве и душевно спасение на нашия благочестив народ. По молитвите на светите баташки мъченици, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца и общението със Светия Дух да пребъдат със всички вас. Амин.
То е истината най-голема. Донесе ми го твърди път, да си чуваме ли ни бъдозин за 10 Ама пък това може да си едва нещо да направи само в сувенир, от тига да си. Това са много пакти неща, но това е това, което е това. Един диш му някак си преди, че това е това. Не, спрекна са, ти ги са. Ау, са, са. И че бех планирал даже на прекора. Не, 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 Не до общината. Благодаря ще бъде. Какво се разбили? Как ви? Благодаря колко беше тази година ще виждаме 6 септември. Не само това, и като идва някои първите три, пак е после. А къде ми избери още по-после? А до година ще бъде пълен фул. Да, не знам кой е там. Хайде! Безброй вадашки църкви, скровища и паметници светли, с
този жертвен въздух, който свети на тебе вечно като вечен огън. Аз искам да те събера в стих. Не мога. Аз искам цялата да те пригърна. Ръцете ми не стигат. Как да върна това, което ти си ми дарила? Не мога. И пред братската могила, пред шипка и пред мола сплинича, и без да казвам колко те обичам, една сълза и кърпава и страшна, за цялата ти обис се оплаща. Сълза от радост и от скръб пролята, сълза, която ти си цялата събрана. България, бъди благословена, благослови и моите деди. Април 1876. Преславни! Купили скида и венци, без предания да спазвам. Съчи, смъртната венци. Ростата ще се светили с доздес и вярност и чест. С чисти души, с добродетели, за да ги има и днес. И те са тук. Те живеят в сърце, слава и нашия, хубави са това. Ето го гръбец, малък, но гелик, най-светло знаме това. Мирно! За срещу дясно! За по! Чест! Господин бригаден генерал, представителните роти от 68-ма бригада специални сили за участие в тържествената проверка Заря по случай 142-та годишнина от априлската попея в Батак са построени. Командва Зарята подполковник Грибачев. Изминаха 142 години от бунтовната априлска пролет, когато камбаните заехтяха долу оковите от родината. Искаме свободна и независима българска държава. След 500 години робство и мрак, нашите деди тръгнаха на бой с кремаклийки, пушки и черешеви топчета,
срещу една империя, чието владения се процираха на три континента. Те бяха силни, смели и корави мъже, които не се поколебаха да жертват живота си пред алтара на свободата. Батак, Панагюрище, Копривщица и Стрелче, Брацигово и Клисура отдадаха хиляди жертви, за да има свободна България. Нека не забравяме, че за да градиш настоящето и мечтая за бъдещето, трябва да помниш и уважаваш миналото си. 142 години всяка пролет ние потомците на Априлци отдаваме почет и се прекланяме пред подвига на героите и мъченици за вяра, свобода и независимост. Днес отново сме на площад на освобождение. Пред нас е църквата Света Неделя, останала жив свидетел от онези паметни дни на април 1876 година. Отново сме тук, за да се поклоним пред подвига на нашите деди, героите мъченици, които никога няма да бъдат забравени, защото те спасяват нашата национална гордост. Чрез Божествена света литургия отправяме молитвите си към великомъчениците на Батак за прошка и благоденствие. Като наследници на хора с буден и непокорен родопски дух, ние осъзнаваме, че да си роден Батак е гордост, но и отговорност пред следващите поколения. Слава на безсмъртното дело на Априлци, поклон, дълбок поклон пред вас, герои мъченици. Давам думата за слово на негово високо просвещенство, Пловдивския митрополит Николай. Но самото име Батак е като заря, която отеква по цялата българска земя. Заря, която би трябвало да кара всяко българско сърце да трепне и всяка българска съвест да се сепне и замисли. Да се замисли кои сме, къде отиваме като народ, какви искаме да бъдем и щеше ли да ни има, ако ги нямаше светите баташки мъченици и хилядите наши предци, които през 5-те века на османското робство завършиха мъченически земния си живот, за да опазят най-святото съкровище – православната вяра. Колко от тях бяха учени и грамотни, колко от тях познаваха света по-далече от родното им село и дом, колко от тях търсеха нещо друго, освен земята българска, която да обработват с любов и да се ползват от плодовете, благодарни Богу, че имат на своята скромна трапеза най-важното – хлябът насъщен. В този свят, пред празничен ден на светлото Христово възнесение, Спасов ден, ние сме отново в Батак. Дошли сме на българската Голгота, за да почетем с богослужби, с химни, сърдечни светите баташки новомъченици. От старците до младенците, мъжете и жените, момчетата и девойките, които завършиха своя житейски път в страдания и жестока смърт, но вярата опазиха. Всичко претърпяха, защото вярваха в Оногова, който каза на своите ученици: «Аз съм с вас през всички дни до свършека на света». Колко сила и велика надежда се крие в тези Господни слова, в това Божие обещание. В дни на най-тежки скърби те ни изпълват със смелост. За тях се крие Христовия глас, който ни окоръжава: «Не бой се, само вярвай».
и батачани вярвали и не се бояли, макар че смътно усещали, че Пасха, Великден на 1876 година ще бъде последния за тях. Не се бояли, защото имали най-силното оръжие – православната си вяра. Затова, може би, когато дошло времето на мъченичеството, били напълно готови за него. За тях то се превърнало не само в лична голгота, но и във възкресение и възнесение, за да се наредят душите им около небесния жертвеник, редом с душите на закланите за Словото Божие. В страшната пролет на 1876 година в Батак, сред пожарите, сред свистенето на ятаганите и тежките удари на секирите, посичащи човеците, удивили и ангелите чрез своя подвиг на мъжество, светите баташки мъченици оживя словото на свети Йоан Златоуст. Свирепите порубители и от край време христомразци срещнаха твърдата и непоклатима православна вяра на батачани, достойни чеда на своите предци. Страшните палачи видяха как без никакъв страх от смъртта отиват към нея в името на святата си православна вяра, стари и млади, мъже и жени, деца. Никой от тях не се боеше от смъртта, защото изтреби смъртта, овладеният от смъртта животнодавец Христос. Дойдоха агаряните да пленят, но се натъкнаха на свободни, дори в робството българи, и се огорчиха, защото злобата им бе обесилена от кротостта, онази чудна кротост, която в мигове на изпитание насочва мислите в най-правилната посока към небесата, към престола на всемогъщия Бог. Батак се превърна в Голгота, но чрез мъченичеството на светите мъже и невести, тези безценни перли на целомъдрието, чрез мъченичеството на милите си деца и младенци, истински земни Божии ангели, мъченичеството на старците и стариците си, беловласи мъдреци по вяра и кротост, на неродените по плът, но родени в Светия Дух, тази наша българска Голгота стана небе, родно свято небе, на което изгряха хиляди нови звезди, хиляди нови застъпници, толкова много необходими ни в днешното духовно объркано и смутно време, във време, когато обществото ни е заплашено сякаш отново от греха на богоотстъпничеството и родоотстъпничеството. Като свети мъченици за вярата, светите баташки мъченици изобличават онези, които и днес се отричат от своята изконна праотеческа православна вяра и открито враждуват против нея. Но напразно се вълнуват те и замислят суетни неща и се съвещават против Господа и Неговите светии. Вярата, за която батачани си дадоха живота през кървавата пролет на 1876 година, не може да бъде изкоренена от душата и сърцето на нашия народ. Нито насилствено, нито чрез лукавщина, измами или някакви интеграционни подмени. И малко да остане православното стадо в България, то ще бъде солта на тази земя. То ще бъде извора с жива вода, който тече в живот вечен. То ще умилостиви Бог, подобно на Аврам, за да не наказва онези, които са спрели да правят добро и безумно мислят, че няма Бог. И знаете ли, колко голяма сила има общата молитва на живеещите по Бога, на земята и онези, които в святост предстоят пред Божия небесен престол?
Затова нека макар и немощни и слабодушни да коленичим пред величавия подвиг на светите баташки мъченици, като към такива, чиято усърдна молитва на праведници има голяма сила, и да въззовем към тях: помолете се, свети баташки новомъченици, за нашия многострадален български народ, за добропобедното ни христолюбиво воинство, за църковните пастири, за благочестивият наш народ да преуспяват в православната вяра и в благочестие. Утешете всички нас с вашето небесно застъпничество и ни заведете в райското блаженство, та заедно с вас да прославим любовта и милостта на нашия Спасител Христос, на Неговият безначален Отец и на Светия Дух во веки веков. В българското сърце вечна и блаженна ще бъде молитвената памет за всички, които са отдали живота си и положили душите си за вярата и свободата на скъпото ни Отечество. А ние по призива на свети апостол Павел, като имаме пред очи свършека на техния живот, да се стремим да подражаваме на тяхната вяра и на тяхното жертвено родолюбие. Честит и благословен празник! Божието благословение да пребъде над всички вас! Бог да пази България! Амин! Кестър, тържествен сигнал! Паците слъвски знаци, а в сърцето с гнева на лъв, вие бяхте в удобни байляци и проливахте своята кръв. Йосиф Винец, роден патък, дългогодишен и умен близкия на си, възсъдбил неговите свет сгради след пожаряването му през 1833 година. Игумен Кирил, духовен баща на Васил Левски, игумен на Рилския манастир. Георги Босилин, забележителен възрожденец, автор на български буквари, починал в Москва на 22 години. Нашки род, сподвижници на Васил Левски, участници в борбите за национално освобождение. Батак, батак, изстрадал в кърви и пожари, поклон пред гордият и смешен ръст, мълвят за подвизи легенди стари, родовските гори и твоята пръст. Тодор Панче. Рапорт, почни! Господин подполковник, в първа рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на загиналите по въстанническите позиции през априлското въстание 1876 година в Батак. Вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на загиналите в априлската епопея за националното освобождение на България. Командир на ротата, капитан Танчев. Господин подполковник, в трета рота вечерната проверка е проведена.
Личният състав е на лице, с изключение на войните от Батак, загинали във войните за национално обединение, за единна и свободна България. Командир на ротата, капитан Марков. Аз ще имам без позаря. Господин бригаден генерал, във ротите вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите за освобождението и обединението на България. Командва зарята подполковник Грибачев.